Свити и чакате. След малко ще се понесем на крилека на хвърчащите хора, преди това да се понесем, не знам, на крилека на модата. На моите крилета. На моите крилета. Не, крилета на модата. Мода. Вижте се с какво съм. Добре, колеги, времето ни притиска. Притиска ни като един клин на доста пълен човек. Нека да избягаме тази жестоко грешна концепция за модата. Такива съвети и други ще наде професор Любомир Стойков. Много бързо трябва да го направи този анонс. Професор Любомир Стойков. Наскоро бе премиерата на третото издание на вашата книга «Световни модни икони» в тази картинна галерия, където се намираме. Разкажете ми, кои са личностите, които привлякоха интереса ви? Това са 15 влиятелни, знаменити, много стилни, заедно с това много харизматични и красиви жени, които, според моето проучване, са оказали изключително голяма роля върху обществото, върху вкуса, върху стила на хората. Коко Шанел, Марлене Дитрих, Грета Гарбо, Грейс Кели, Лейди Даяна. Днес са Ана Уинтур, Кейт Мидълтън, Мишел Обама, Виктория Бекъм, като Бионсе. Общо са 15. Консултирах се с нумеролозите, казаха, че това е идеалното число. Целта на книгата беше да откроя философията, естетиката, концепцията, чрез които тези жени, изключително влиятелни дами, са успели да постигнат статута модна икона. Тъй като това е трето допълнено издание, в него отделям символично място на дами, които не са включени в книгата, но които през последните години оказват изключително въздействие. Това са Джей Ло, Лейди Гага, Зендая, Мария Бакалова, която е българката, която постигна на практика безпрецедентен успех. Кое е това, което превръща една стилна жена в модна икона? За да бъде модна икона, една жена би трябвало да е много оригинална със своя стил, да може по уникален начин да изразява себе си, своята природа, своята уникалност. Кое е това, което можем да взаимстваме от стила и елегантността на модните икони, ние, обикновените хора? Не бих казал толкова да взаимстваме от тях. Много е любопитно да вникнем в мотивацията, примерно, на Виктория Бекъм, която, бих казал в най-добрия смисъл на думата, е маниачка на тема чанти и се твърди, че в нейната колекция има над 100 чанти на Ермес, която дори въвежда специален маниер за носене на чанта, свита ръка в лаката да виси по съответния начин този аксесуар. Марлене Дитрих, която смяташе, че пък най-важното в облеклото това са обувките и че по обувките можеш да познаеш доколко стилна е една жена. Много от тях, като Марилин Монро, например, са използвали оптични трикове, за да може да подсилят едно предимство и да прикрият някакъв недостатък. Най-често при Марилин това е било в зоната на бюста. Тя се е слагала там под плънки, памука дори, копчета е пришивала, за да направи бюста си по-голяма, по-секси, по-впечатляващ. Или пък е подразвала токчето на едната обувка, за да бъде по-игрива походката и много, много други, чисто така, женски хитрости. Какво е мнението ви за дрехите с огромни щампи на марката, от която са така наречените брандирани дрехи? Тук има две опасности. Първата опасност е, че понякога логото или емблемата са толкова големи, без значение дали са принтови или бродирани, че те не позволяват да се открият предимствата на самото облекло. Първо. Второ, това предоминиране на шрифтове, на лога или пък даже слогани, то до голяма степен деиндивидуализира личността и в крайна сметка той много лесно може да изпадне в капана да бъде рекламен агент или да бъде смятан като, да не казвам думата първеню, но човек, който по един елементарен начин иска да направи впечатление и да каже, ето вижте, вижте какъв е колана ми, вижте какво е якето ми, което не е най-добрата атестация, защото на всички тях бих могъл да им кажа, без обаче да отричам правото да ходят по този начин, бих им казал, че най-големите асове в модата, те не се личат по логата, те се личат по качеството на платовете, по кройката, по начин, по който дрехата стои върху човека.
Това последното е много важно. На всички снимки, които видях на тези модни икони, аз не видях някое крещящо лого. Минали уикенд бях в Мелник и това ми направи много силно впечатление. Масово жени бяха в случая с анцузи, но отдолу блузка с брокат изписано. Нещо. Огромен надпис. Да. Просто няма как да не го видиш. Ако не го видиш, той минава пред теб. Виж! И така са. Като Супермен, само че друго пише. А между другото, ние много често употребяваме това понятие модна икона и то малко е девалвирало. Любо Стойков точно така даде точната дефиниция на това модна икона. Тоест индивидуален стил първо трябва да имаш и второ това се съчетава и с поведение, с начин по който се държиш в обществото. И беше съвършено прав за друго. Не е нужно ние да копираме сега на определена модна икона стила, а по-скоро да се стремим, първо да имаме естетическо отношение така към модата, второ да си намерим нашия индивидуален начин на обличане. Както аз давам за пример Дарко. Дарко си смени напълно стила на обличане. Стана си много негов. Стана, много негов, да. Преди беше, някакси ми беше по-безличен Дарко. Да. Ти сега откри своята индивидуалност. Точно така. Въпреки че аз не съм против Криси, хората, които нямат усет към модата, не разбират от това или да се доверяват на професионалисти, или дори против това не съм, когато видят нещо аранжирано на витрина, очевидно направено добро от професионалисти, да го изберат в тази комбинация. Mm-hmm. Защото не всеки има усет към модата, не всеки разбира как да комбинира, кое е хубаво, кое е лошо. Тогава може да. В този смисъл, да, може да следваш тогава модна икона, пример на добър дизайнер. Това е много добра ниша за бизнес. Да. Между другото, точно това мен много пъти сме опитали. Стилистите? Да, стилистите, но някак си не е толкова популярна тук. Стилистите се използват за предавания, за телевизия, но така да се обадиш на някой и му кажеш, искам да отидем заедно в някой център и да ми обличеш от... Да, не мога. И това е много добра ниша за бизнес, да може да се разчита на такива, защото на мен ми пишат хора. Имам такава кола, имам такъв панталон и една блуза. Как да ги комбинирам? Или постоянно се интересуват. Хората нямат усет, наистина. И ако се създаде някакво такова течение, да могат да се... Моя съвет обаче е да има професионализъм и в тази професия стилисти, защото всички днес са стилисти. Има си специалност в Националната художествена галерия, щях да кажа, академия. И въобще е добре винаги да залагаме на професионалистите. Ами да, защото това си е тънко изкуство. Да знаеш на каква форма на човешкото тяло, каква дрека ще отива.